1200 лева за цяла вила в сърцето на спа курорта Велинград. Дали си заслужава, какво ни хареса, какво не ни хареса, останете и вижте във видеото. Ще се радвам, ако ми споделите в коментар от кои хотели сте доволни вие в Велинград. А сега приятно гледане! Здравейте! Добре дошли в моя YouTube канал. Казвам се Лилия и ще съм ви страшно благодарна, ако се абонирате за канала. Предстоят различни пътешествия, различни видове видеа. Намирам се в колата, тъй като днес заминаваме за Велинград. Ще прекараме уикенд там с още две семейства, двойки, като ние и едното семейство ще бъдем настанени в къща, а другото семейство ще бъде в хотелската част, в стая. Ще посетим хотел Вишалет. Съм много любопитна дали ще отговори на очакванията ми. Много се надявам да ми хареса. В Велинград съм била неведнъж. Много пъти сме обикаляли, ходили сме на различни места. Този хотел конкретно не сме го посещавали. Хайде да тръгваме, защото нямам никакво търпение. Пътят от Пловдив до Велинград е 65 км горе-долу, което отне около час и половина пътуване. Имаше малко завои, реално хотелът се намира извън града, малко в периферията и хотелът разполага със собствен паркинг. Персоналът беше много любезен, поканиха ни да ни регистрират и да ни настанят. Още с влизането бях силно впечатлена от интериорния дизайн на хотела, супер много ми хареса. Имахме включени закуска и вечеря и ни казаха да се отправим към нашата къщичка, където имаме паркоместа и паркирахме колата си точно пред входа на нашата към вила. външния басейн. Каминка, голям телевизор, голяма маса. Боксче. Нека видим горе. Не. Жестоко е. Вау. Супер. Браво. Я да видим и другата спалня. Огромна баня. Чисто е. За сега 6 от 6. Към този момент всичко е супер, но да видим. Винаги има подводни камъни. Отиваме на спа. Да видим какво ще се случва там. Патране за втори път.
Прибрахме се от спато, изкъпахме се, изсуших се, изправих се, сложих си рокля, гримирах се и сега ще ходим да вечеряме. Имаме включена закуска и вечеря, като ние сме без деца, което мисля, че забравих да кажа. Ресторанта отваря в 7 и пише, че вечерята е до 10. Ако ни изгонят в 10, ще се съберем тук в къщата да си довършим вечерта. Другите двойки са взели настолни игри, ще играем игри. Със сигурност ще си изкараме супер. А сега се надявам вечерята в ресторанта да е хубава, да е вкусно, защото не съм яла от 11 сутринта и съм супер гладна. Наистина искам да е вкусна храната, дори да е елементарна, искам да е вкусна. Иначе хотела е много хубав, дизайна, обзавеждането, всичко много ми харесва, супер уютно е, но впечатленията ми от спато не са много добри. Джакузито е прекалено малко, водата ми изглеждаше със съмнителна чистота. Сауната и парната баня също са доста малки. Събират 5 човека максимум и то не е много комфортно, когато сме 5 човека. А хотела не е много малък. Разполага с парна баня, сауна, джакузи и голям външен басейн, който е топъл, но тъй като днес е 9 януари и температурите са около нулата, вън много не може да се стои, тъй като главата ти е отвън все пак. Макар че утре ще пробвам с шапката да влезна, да видя дали ще ми е комфортно. Иначе къщата, в която сме, е супер. Долу имаме кафе, вода, боксче. Към този момент това са ми впечатленията. Има топла вода, доста е чисто. Има всичко, от което се нуждаеш в стаята. Гардероб, закачалки, душ гел, сапун, шампуан, маска за коса, балсам за коса, телевизор, огледало, тоалетка, всичко има наистина. Сега отиваме да видим вечерята как ще е, дали ще ми хареса. Наистина искам да ми хареса, защото съм много гладна. Ще се видим по-късно. Ресторантът беше изискан и уютен. Раздадоха ни менюта с салата, предястие, основно и десерт, от които можехме да избираме по едно. Отделно от това имаше маса с разядки, от която маса можеш да си взимаш каквото и колкото пожелаеш. Разбира се, има и основно меню с стандартните неща, от което можеш да поръчаш, но се доплаща. Всичко беше много вкусно, с изключение на предястието, което беше пържени тиквички с чеснов сос, бяха изключително безвкусни, но салатата и всички основни, тъй като всички си поръчахме различни основни, както и десертите бяха изключително вкусни. Не знам дали защото бях много гладна, но всички потвърдиха, че храната беше на много добро ниво. Като минус мога да вметна, че нямахме включени напитки, дори минерална вода. На блокмасата имаше вода с лимон, но чиста минерална вода нямаше, а все пак сме в Велинград. След като се нахранихме, отидохме в нашата вила и играхме настолни игри до 2 часа през нощта. Играхме доста, беше много забавно. За първи път играхме тази игра. Имахме право да внесем храна и напитки в вилата. Никой не ни контролираше, което също беше супер. А сега си лягаме. Лека нощ. До утре. Добро утро. Часът е 9:05. С нощи играхме игри до много късно. До 2 часа. И днеска ставаме в 9, което е супер. Обикновено ставам към 7 и много хубаво се наспах. Спалнята, т.е. леглото в спалнята е супер удобно. Възглавниците са супер удобни. Отиваме сега на закуска. Нека видим какво ни очаква там.
Закуската отново беше на блок маса. На масата бяха разположени различни видове напитки, сокове, прясно мляко, имаше различни печива, солени, сладки, имаше и здравословна част на масата, овесени ядки, плодове, зеленчуци, различни сладка, палачинки, пържени филийки, имаше домашен мед, домашно прясно мляко и домашно кисело мляко, бяха много вкусни, домашни сирена, както и различни видове мезета, като салами, телешки наденички, бекон, яйца под всякаква форма. Като цяло закуската беше доста разнообразна и много вкусна. Аз не закусвам и си взех просто едно домашно кисело мляко с малко плодове. Реших да си пусна капучино, което по традиция, когато е взето от блок масата, не беше най-доброто. Затова просто пих топло мляко с мед. Излезнахме на разходка на Заваля и объркахме и пътя. Не се прибираме, но вървим по друг маршрут. Мъжете ни спират да мрънкат, а ние жените искаме да се разхождаме. Не ни се стои в хотела. Тъй като хотелът ни се намира извън града, за да стигнем до града, минаваме през доста строежи. Тъй като в групата имахме човек, който е много запален на тема кафе, пие всякакво кафе, интересува се много от добрите кафета, ценител, така да кажем. По негова инициатива, първата и последната спирка, която направихме в нашата разходка, беше кафе. Това място не е просто кафене, това е и магазин, от който можете да си закупите различни видове кафета, всякакви класове, различно качество, на различни цени, продават се и кафе машини, както и може да пиете кафе на място. Явно е доста вървежно и хората го знаят и явно наистина правят добро кафе, защото вътре всички свободни места бяха заети и ние трябваше да седнем отвън, където ни запалиха отоплителни лампи, но все пак беше студено. Аз отново казвам, не пия кафе и не мога да дам оценка, но това, че едно заведение е пълно, говори достатъчно само по себе си. Това кафе-магазин се намира много близко до централната им пешеходна улица и се намира на самия централен път, по който минават автомобилите. Доста лесно и бързо го намерихме. И след като пиха по едно кафе, решихме да се прибираме, но по друг маршрут, да минем през централната им пешеходна алея. Централната им пешеходна алея е доста къса, бедна на разнообразие от магазини. Главно има дрехи и сувенири. Не сме сядали на ресторант, защото все още не сме гладни. Посетихме едното кафе, което се води готино кафе. Сега ще продължим да се разхождаме и се прибираме към хотела, тъй като вече ни стана доста студено и вали. И ще ходим на спа. Както казах по-рано, в хотела нямаме осигурена вода, нито на закуска, нито на вечеря. Отивам на външния басейн.
Днес от спато съм доста разочарована, тъй като нито сауната, нито парната баня работят както трябва. И двете са студени, дори тук на тези диванчета температурата е подобна както в сауната. Джакузито е със същата температура. Вън басейна пробвахме, беше приятно, но повече от 10 на минути е твърде студено да стоиш към този момент, защото температурата просто не го позволява. Иначе е приятно, навън като е студено и валити да си вътре в топлата вода е много готино. Но очаквах да се стопля в сауната, което не ми се случи. След спато директно отидохме на вечеря. Бяхме толкова гладни, че забравих да си снимам салатата. Бяха ни предоставили друго меню и отново всичко беше много вкусно, този път без никакви изключения. Добро утро! Днес е последния ден, в който сме тук, неделя е. И днес е денят, в който ще си тръгваме. Напускаме хотела, напускаме вилата. Изкарахме си супер готино. С нощи отново играхме игри. Даже имахме пъклен план. Отидахме първи на вечеря. В 7 часа бяхме на вечеря. Хапнахме набързо и се прибрахме във вилата, за да може да играем по-дълго време игри. Отново легнахме в 2 часа. В момента часа е 9:15. Хапваме, ще стегнем багажа и ще напуснем хотела. Най-вероятно ще отидем да се разходим някъде или след това да обядваме някъде и оттам се прибираме. Ще трябва да минем да си вземем малкия човек. С нощи даже я сънувах. Един ден без нея и вече ми липсва. До вечера може би ще ходим на стендъп комеди. Видяхме, че в Пловдив има. Сега отиваме отново на закуска. Седнах на верандата и искам да изкажа последните си впечатления, тъй като дойде време да напуснем. Тръгваме си, багажа почти е натоварен. Ще отидем да пием кафе някъде по центъра и малко да се разходим и след това тръгваме към Пловдив. Хотелът е супер, чист, топъл, много уютен. Вилата, в която бяхме настанени, е супер, защото е както чиста и уютна и топла, така и е уединена, т.е. ние стояхме до късно да играем игри и не сме пречили на никого. Можехме да си внесем отвън храна и алкохол, който да консумираме. Има всичко, от което имаш нужда. Може би единственият недостатък тук беше спато. Първо, че за да отидеш до него трябва да минеш отвън, което не е чак такъв проблем. По-големият проблем е, че помещенията са мънички, сауната, парната баня са много малки. Ние сме компания от 6 човека и нямаше как да влезнем шестимата на едно място. Втория ден дори не беше и достатъчно топло, както водата отвън, така и сауната и парната баня. Цената на вилата е 1200 лева за 2 нощувки за 4 човека, което смятам, че е доста добре, с включена закуска и вечеря. Оценката ми като за финал е 8 от 10, защото има още какво да се иска, но беше страхотно. Наистина, изкарахме си много добре. Нямам търпение за следващото пътешествие на някъде. Пожелавам ви хубав ден, ние отиваме да пием кафе и да се прибираме, защото и трябва малкият човек да си вземем. Ако този клип ви е бил полезен, харесал ви е, ще се радвам, ако го харесате и се абонирате за канала. Ще съм ви страшно благодарна. Хубав ден и до скоро!